Нище гръмнали, нище орики. Бах ти гламалото куче. Чупи си орики си яде орик. Бах ти гада. Фърля една мръвка, видиш, че няма да изде. Мръвки има ли? Мръвки. Дай една мръвка. Дай една мръвка. Къде е някоя мръвка? Дай една мръвка. Таро, изяде ли го? Таро! Изяде ли го, ма? Таро! Таро, на. Айди, на. Яде орехи. Виж го как нига главата нагоре. Сега той баща ще гледа до други, не? Да гледа.